Ние, българите, бяхме честити чак сега да се здобием с напълно свободен вестник, който дава право на всеки го да представи народното ни мнение пред света. И ние сме хора и искаме да живеем човешки, да бъдем напълно свободни в тази земя, там където живее българинът, в България, Тракия и Македония. От каквато и народност да живеят в този наш рай, те ще бъдат равноправни с българина във всичко. Ще имаме едно знаме, на което ще пише «Свята и чиста република». Трябва да се даде правото на всеки народ, па и на всеки човек, който иска да живее почтенно и свободно. И ние, българите, отдавна се напъваме с всичката си сила да викаме към човечеството и свободата. Всекидневните ни убийства, потурчванията, награбнатите, невръстни деца, обезчестяването на девойките и жените от турците са били всекидневно оплаквани с кървави сълзи пред европейските консули. На нашия прегракнал глас никакъв отзив, никаква помощ, напротив, стават учители против нас. Тогава къде остава тяхното образование и човещина? И все тъй ли ще се оплакваме и ще се надяваме на техните лъжи? Ето че идем, господин редакторе, чрез вестника ви да представим народното мнение пред света. Дописка на Васил Левски до Каравелов, публикувана във вестник «Свобода» на 13 февруари 1871 година. Забравих името му, как беше. И как се казваш? Митко. Митко, на колко си години? 13. Ходиш ли на училище? Да. Кой клас се падат на 13 години? Седми. Седми клас, не го познавам, що е на снимката. Не. Тос, който падне в бой за свобода, той не умира. Него жалеят земя и небо, звяр и природа. И певци песни за него пеят. От стихотворението Хаджи Димитър на Христо Ботев. Културата не е опасна. Опасни са други неща. Културата винаги свързва хората. Културата, толкова доколкото е култура, никога не може да ги разделя. Ходил ли си на театър, примерно? Да. Какво си гледал? Ами, правят там. Нещо. Театър е. На какъв театър си ходил? Играят там. С кукли. Да. Говорят там. С какво? Да, той го каза. Ти какво ще ми кажеш? С кукли. Ходил си на куклен театър. Колко пъти си ходил на куклен театър? Един път. Ти познаваш ли някой български артист? Не. Лечков. Български артист? Не. Артист не. Не. А българско кино гледал ли си? Да. Аз не. Аз не много. В турците канали ми по... гледам. Ги гледам. Ние, защото сме турци. Гледате турски канали? Да. Една от целите на десетилетието на ромското включване 2005-2015 година е да координира и насочи усилията на правителствата и на обществото от Централна и Източна Европа за запазване на културната идентичност на ромите. Един от начините за нейното осъществяване е именно създаването на ромско-музикално-драматични театри. От Министерството на културата уточняват, че е започнала процедура за създаване на ромски музикално-драматичен театър в Сливен, доколкото е преценено, че градът притежава сграден фонд и кадрови ресурс за обезпечаване съществуването на такава структура. От друга страна, съществуването на подобни театри не означава създаването на етническо напрежение между отделните малцинства в страната ни, още по-малко на усещане за дискриминация. Във връзка с горе изложеното смятам, че създаването на държавен музикално-драматичен театър Рома, Сливен, би съдействало за ускоряването на процесите на интегриране на ромската общност в българското общество. Професор Стефан Данилов, министър на културата. Харесва ли ти да има, примерно, ромски държавен театър? Не. Не. Първо трябва да бъдат му ограмотени, защото аз знам, че ходят да събират децата от къщите за училище. Трябва да бъдат ангажирани родителите, за да работят и след това ще ги интегрираме културно. А културата, нали знаете, че идва с образованието? След като не си образован и не четеш, как можеш да бъдеш културен? Кой е гледал българско кино? Аз Тос. Какво си гледал българско? Ами, там правят кино. На Жан-Клод Ван Дам гледам. На Жан-Клод Ван Дам. Жан-Клод Ван Дам? Да. А български игрален филм? Не. Ти? Да. И кажи ми един български игрален филм.
Стефан Данаилов, знаеш ли го кой е? Не. Той е много известен български актьор и е министър на културата сега в България. Не знам. Колко роми познавате, завършили надфис, например, в Сливен? Еми, не познавам. Не познавам такива, не знам дали са завършили или не, но Сливен е пълен с роми, които грабят и разбиват и не съм доволна от тях. Чувал ли си нещо за надфис? Национална академия за театрално изкуство? Не. Е, там си обучават батковци какички да стават актьори, режисьори. Мен. Ти познаваш ли някой такъв батко или какичка? Къде живееш? Надежда. Надежда, познаваш ли някой от по-големите, които са учили, примерно, в тази академия? Не знам. Акев. Акев. Артист? Не. Не мисля, че гражданите са много съгласни с това, но когато бъде спуснато отгоре, ние няма как. Има малко начини, с които да се борим. Какво значи отгоре? Ами, доколкото разбрах, от Надежда Захариева е дошла идеята. Не го одобрявам като инициатива, защото държавен може... Нали е България? Държавен може да бъде само нещо българско. Циганите, ако искат, може да си направят нещо самодейно, но на държавно ниво, според мен, не би трябвало да има такова нещо. А ти определиш ли се като българин? Не. А къде живееш? България, ама турчен съм. Какъв си? Турчен. А сигурно си мюсюлманин? Да. Ама знаеш ли, че има разлика? В част по история не ви ли учат, че разликата между религия и народност е различно нещо? Ти може да си българин, може да си мюсюлманин, но си българин. Казваш се Митко, нали? Да. А мама как се казва? Радка. Ами това не са ли български имена? Не, мама да. Хасан. Ти как се казваш? Хасан. А майка ти? Сахер. А ти как се определяш? Какъв си ти? Мюсюлманин. Алхамдулилах, мюсюлманин. Мюсюлманин, това е по религия. А като отидеш, примерно, в чужда държава и като те питат какво си ти, момче, откъде си ти, какво отговаряш? България. От България? Да. Еми, значи си българин. Не съм българин, турчен съм. А ти как се определяш? Ами, турчен. Но живееш в България? Да. Знам, че грамотността в квартала е не така... така... куца, защото само едно момченце имаме сега, който в 10-ти клас. А защо ромите не искат да се образоват? Това е пътя. Точно това е, че ние като сме бедни и сме прости, тъй като сме и прости, значи бити и от тази гледна точка някаква традиция останала в нас, че да не посещаваме училището. Което защо, защо, например, българското семейство раждат по едно-две деца и се стремят да ги образоват, а докато в ромските семейства са по 7-8, а не им предоставят нормални условия за живот? Знаем, че раждаемостта при нас е на високо ниво. С какво си обяснява това нещо? Много деца живеят мизерно. Няма логика. Тъй като сме неграмотни. Това е. Значи пак стигаме до образованието. До образование. Какъв е начинът един ром да осъзнае, че трябва да се образова? Аз смятам, че държавата, както и кмета каза, че прави много за да се образоват. И не смятам, че единствено бедността е фактор. В момента живеем в едни такива условия, които и много българи са бедни, но въпреки всичко децата посещават училище. Но при нас традицията е нещо такова. Откъде идва тази традиция? Разкажете ми. Просто от поколението, което. Училището е на 30 метра от квартала. Значи много пъти наблягам на тази работа и постоянно всеки ден проти нещо, което ни трябва да бъдем образовани. Значи образоваността, която трябва да бъде на квартала, на високо ниво трябва да бъде, тогава може би населението от квартала ще бъде на така на нормално ниво. А от кого зависи вашите хора да го осъзнаят това нещо? Едва ли някакъв общински орган, държавен орган или някакви мисионери от така, дори от Европа могат да ви внушат това нещо? Мисля, че ваши лидери трябва да го направят. Как ги мотивирате? Как една майка не си пуска дъщерята и сина на училище, когато още повече има такива случаи, че детето иска да ходи на училище? Знам, че Европейския съюз прилага евроинтеграция на малцинствата.
Но те не са, според мен, не са реални. В крайна сметка образованието не се повишава в младсенствата. Да, просто от гледната точка, че сме безработни, 80%, и повечето с тях, нали, една такава консултация, разправят, че сме бедни и нямат средства за да посещават училища. Това не е ли малко изкуствено? Защото в крайна сметка имате алтернатива, хората имат алтернатива за работа, а не я използват. Има един омагьосен кръг. Ти не можеш да имаш по-добра работа доходно заплатена, тъй като нямаш образование. Мисля, че 80% от тия хора получават една мизерна социална помощ. Това е на човек 36 лева. Но този човек не иска да се образова, не иска да работи. Значи той трябва сам да си помогне, за да може и Господа му помогне, както казва една поговорка. Всеки ден на тази тема сме повечето за безработицата и за образованието. Къде искат образование? То навсякъде искат сега. Къде искат образование? Къде? Навсякъде. Е, къде? Хора с висше образование работят като читачки. Хора с висше образование. Аз имам пет познания. Кричим цялата махала. Тук виж колко махали имаме. Пълно с канализация. Само тук. Ама има едно село, на сегашната страна ние сме малци с окрадени. Знаеш ли колко деца са в болницата от епидемията? Искам да питам друго. Някаши Софи Маринова. Да. Тя ромка ли е? Ромка е, да. Колко пъти е дошла тук да ви пита? Нищо, нито един път. Не е дошла. А що? Нито един път не е дошла. Азис кафе, Азис. И той е певец. Ама кафе? Не знаем по кафе. Циганин е, той е ромка. Циганин е, българ. Той да е дошъл така да ви каже, айде, брат, сестри, не. Нищо. Азис до сега не сме го видяли на живо. А той е богат ли? Мисля, че е богат. Е, щом прави филм, значи е богат бил. Така. А ви знаете ли си въпроси? Защо? Тия двамата, примери давам. Да. Са стигнали до такова ниво. Сигурно си имат къщи. Сигурно имат ули. Не стигаме до там, ма душа. А, е това питаме. Ние защо не стигаме? А ти ми кажи. Знаеш ли проблема? Дали е ромски, дали е друг? Нашите малдика са мюсюлмани. Не, нямаме тука роми. Говорим за мюсюлмани. Не, нямаме роми тука, душа. Ами ти каква са? Еми, мюсюлманка са. Ама мюсюлманка едно. Не знаеме цигански. Това е ром друго, мюсюлмани друго. Значи мюсюлманка, ама мюсюлмани има турци, араби. Е, турски. Значи ти си турки, си казваш, че си туркиня. Да. Не съм чиста туркиня, ние си така се водим. Турски цигани. Ние така не водите, турски цигани. Мюсюлмани сме. Напротив, държавата ви води роми. Е, роми, ама ние не сме роми. А преди малко не знае, ако някой казва циганин. Цигани не сме. И сте цигани, не сте роми. Не знаем ми цигански. Ви сега, ние тук не говорим, не говорим ние цигански. Ние говорим турски сам. Ромите са в Перовщица, Куртово. И те са роми. Ние говорим турски. Литература на турски език говорим. Ви се чувствате турци? Да. Ами, ние тук сме родени. Тук сме родени. Това Турция ли е? Турция, да. Това не е, България сме. Е, България. А българи ли сте, турци ли сте? Турция сме. Що сме в България, значи сме българи. Е, последно сега турци ли сте? Българи, българи. Турция сме. Историята е пътеводител във високата област на политиката. Кажете на един народ, това си бил, и той ще се запита какво съм аз. Пейо Яворов. Като питаш хората от ромските семейства, защо не си, дали образованието е ценно, и те казват, няма смисъл да учат, те казват, кой ще го пусне да стане началник. То е ясно, че така и така няма да е. Но какво да ходи на училище? И другият много чест отговор, който между другото беше пълна изненада за всички, беше, че като ги питаш, добре, защо не ги пращаш на училище, казват, бежал ми да ги събуда сутрин. Нали, това е, когато връщам се към първото нещо, което казах, когато в културата не съществува нагласата, че успеха се постига чрез самодисциплина и чрез това да преодолееш естествените си пориви, именно да се успиш, няма успех без това да се дисциплинираш, и това нещо го няма като ценност и като нагласа, в един момент се оказва, понеже те много си обичат децата и много се грижат за тях, между другото не говорим за най-провалените, които ги експлоатират и ги пращат да крадат и да проституират и да просят. Нормално, ромското семейство е с много силна връзка към децата. Тях просто им е жал, и това, че детето да го оставиш да се не спи, се оказа по-важно, отколкото това да отиде на училище. Българското училище определено не е скроено, за да отговори на потребностите на ромските деца. Напъните да бъдат доведени в училище, които водят до това, че в момента имаме, нали, дали ги преостяват с кифли с мляко, или пък просто задължават родителите, като ги заплашват, че ще им обвързват ходенето на училище с помощите, води до това, че
има ромски деца, идват циганчета сега на училище, само че не могат да се възползват от програмата и учителите не знаят как да работят с това. В момента започва да става ясен този проблем и много се надявам, че Министерството на образованието ще реагира с някаква смислена политика. Иначе това, което става, е, че те по-скоро пречат на българчетата да учат или пък си пречат взаимно, изостават. Много от тях няма добро познание на езика, нямат тази предварителна подготовка на ума, за да могат да се впишат. Просто трябва допълнителна работа да се свърши. И най-тъжното от гледна точка на образованието е, че наместо да бъде оценена изключително тежката и трудна работа да се работи с смесени класове, учителите, които се оказват в такива училища, на тях се гледа като на провалени, на тях се гледа като на втора ръка. Всъщност това е много... би трябвало да бъдат награждавани за това. Резултатът от това е един много типичен процес, който много ясно може да бъде видян. Общо взето, като започне на училище да идват ромски деца, родителите на българските деца толерират, грубо казано, до към 20-30%. Значи станат ли една трета, всички страшно се разтревожват, грабват си българчетата и ги водят в съседното училище. В резултат на което му излиза име на циганско училище, директора се разтревожва страшно, чуди се как да спре притока на ромски деца, започват конфликтите, учителите също гледат да избягат оттам, тези, които остават, се чувстват наказани и на това училище толкова е силна стигмата към циганите, че нали, тези, които работят с тях, социалните работници, учителите, също се оказват стигматизирани. В една фокусна група дете, много симпатично, от ромски происход, каза, абе те всички се опитват така да направят, като че ли да ни подарят оценките. Аз не искам да им подаряват оценката, аз искам да се справя с нея. И беше много засегнат и обиден, когато на някакво контролно по математика, за което той се готви цял ден и там цяла нощ, за да се справи, и учителят му казал там, Петър Чули, както се казва, моето момче не се мъчи с тия задача, аз ще пиша тройка така и така. Ами я виж, там има едни паежени горе на гардероба. Аз изкачи се, ти си пъргав като маймунче, ще ги обереш, докато другите правят контролно. Значи този учител, който между другото вероятно смята, че му прави услуга, успява в едно изречение да каже трите важни неща, които ние българите ежедневно казваме на циганите по един или друг начин. Първо, не се сравноваваш с българите, забрави за това. Второ, не се мъчи, няма да станеш. Няма шанс, нали? Няма да те пуснем нататък. Ти си за чистач, затова си обречен, това ти е съдбата. И трето, ти си маймуна, нали? Той директно му казва, че си унтерменш, че си по-ниша раса. И вероятно този човек няма никакъв инсайт, никаква рефлексия върху дълбоко расисткото си поведение в тази конкретна ситуация. Което е вярно, разбира се, за голяма част от българите. И това веднага рефлектира в понижената мотивация. Болка. Отчаяние. Надежда. Образование имам средно. Това е гордост. Много да. Малко хора като теб имат средно образование. Да. Колко деца, за колко деца се грижиш? За 4. Е, как, жена ти работи ли? Работим с жената. Ето го, жената тук работи. Имам 3 ученички, един отива в градинките. Ама ти не се оплакваш като твоите тук събратя, че няма ли пари, затова децата не им ходим на училище. Като гледам, ето ти работиш, а също време твоите деца ходят на училище. Работим колкото да ти кажа за храна, за хляба. Ама не си ги спрял децата от училище? Не, не съм ги спрял. Виждам, че теглите пари, сигурно работите. Да, да, в Соло на един геров чистачка съм. Колко ви е заплатата? 160. Доволни ли сте от заплатата? Да. Много от вашите хора обаче не работят. Какво ще им кажете? Казват, че за малцинството няма работа. Еми, не знам душа, да се търсят работа. Се има работа. Човекът търси, ще се намира работа. Тоест, смятате, че повечко мързело има? Еми, точно така. Ето аз как работя за 160 лева, 16 години става. Работа си. Имате деца? Имам и 3 деца си имам. Сравнително малка част от ромската общност, около 15, може би 20, надяваме се този процент да нараства, прави много голямо усилие на индивидуално, на семейно и на общностно ниво, за да се изтръгне от тази култура на бедността. Това са хора, може да бъдат видяни в основни поведенчески и социални характеристики. Тези хора започват да отлагат момента, в който се женят и раждат деца, избират да се образоват. Така да се каже, стратегията по отношение на биологичното и социално възпроизводство става все по-модерна. А именно, раждат се по-малко деца и се инвестира повече в тяхното образование. Те съвсем целенасочено се стремят към интеграция, т.е. те имат идеал за своят живот като за средна класа. Значи искат постоянна работа, искат да имат прилични доходи, искат да живеят, да имат сигурност и прочее. Същевременно обаче, това е най-тревожно, една друга група, която много трудно да бъде квантифицирана, да бъде казана каква е, започва все повече да се затваря в гетата и започва да развива това,
което наричам културна бедността. Това са хора. Културна бедността се смята, че така да се каже, става модел на живот, става самовъзпроизвеждаща се ситуация, когато имаме две или три поколения, които са живяли по този начин. За голямо съжаление това се случи в България. То се случи, защото след исторически колапса на социалистическата икономика от началото на 90-те, заварва едно поколение на прага на това да влезе в пазара на труда. Значи хора, които са завършили техникуми, примерно от ромски происход, 18-20 годишни, които тръгват да постъпват на работа, изведнъж тези по-низко квалифицирани работни места, които до тогава бяха отредени на ромите, станаха търсени и желани за българите. И тук се мобилизира този механизъм, на който с основание дава основание на критиката за дискриминация. Наистина, първо бяха съкратени циганите. Дали защото работят по-лошо или защото сме подозрителни към тях, е трудно да се каже. Но това е факт. Тези хора останаха без работа. Те междувременно минаха на социални помощи, те родиха деца, които деца пораснаха и сега раждат деца. Значи ние имаме три поколения. Представете си, живееш в гето, винаги си бил беден, ходиш на някакво училище, ма колко ходиш не е ясно. Ти нямаш в семейството модела на човек, който става сутрин, облича се, слага си обувките и отива на работа и се избръсва преди това. Нали? Това е тази дисциплина на тялото и на ума, която изисква да се организираш под час, за да извършиш определени действия, просто в тези общности не се е състояла. И това прави изключително трудно тези хора да бъдат извлечени обратно от общността. Касов апарат. Другите места има ли касов апарат? В Димитровград няма касов апарат. Не в този квартал да има касов апарат. Ауа, не си бунар, бе. Не ви разбрах. Защо? И как защо? По закон трябва да имате касов апарат. Данъчна проверка правена ли вие? Да. И как е направена данъчна проверка? Бихте ли ми дал документ за данъчна проверка? От колко време работите? С тебе. А вие осигурявате ли се? Оля? Осигурявате ли се? Не. Трудов договор имате ли? Да. Ало, не бъде чехи, ме не бъде. От колко време работите? Преди 3 години работят. А социални, здравни осигуровки плащате ли си? Не. А трудов договор имате ли? Вие ли сте собственик? Да, аз съм. Вие сте собственик и не се осигуряват? Да. А данъчни проверки? Не. Хей да идвало нещо? Нищо, не. А защо мислите, че не идват на проверки? Защо да идват? Аз нямам голям избор, нали, да продавам нещо. И за това. Продължавайте нататък сега. Защо? Не си говори, давай нататък. А хей да ви идвал скоро на проверка? Давай нататък сега, моля ви се. Давайте нататък. Нататък, по-интересните работи. Току-що не дадахте касов фиш, защо? Аз не знам. Аз помагам днес, като тук не работя. Имате ли договор граждански, трудов? Нищо не знам. Нищо не мога да ви кажа. Ама ви има някакви правила, поради които трябва да продавате? Не знам аз. Питай другите хора. А ви продавате в момента, ви направихте нарушение. Защо? Защото давате стока. Помагам без... Помагаме на жена, отиде за стока. 5-10 минути са. Какво е това нарушение? Дават без касов, без касов бон продадахте. Не всички продават, не само аз. Гледай. Проверка, идва ли данъчна, хей? Нищо не знам. Не мога да кажа. Работа тук, душа, после. Те ви нещо, касов бон, нещо, имате ли? Имам, да, документ имам. Към наркоп съм. Към наркоп. А, хей, така нещо, проверки скоро. Кога е последната проверка, която ви правиха? Моля? Последната проверка, която ви правиха от хей, кога беше? Миналата година. Миналата година. Пак чакам. Ами в момента изряден ли сте по законите? Моля? В момента изряден ли сте по законовите уредби на ХЕИ? Да, знам законите. Нито мерите, нито давате касови бележки? Ими, касови бележки само мога да даваме, когато вече е в силата закона, тогава може да даваме. Закон е отдавна в сила. Защо не мерите сладоледа? Може би ощетявате в момента гражданина? Народа, нали знаеш, няма пари, никой не работи, социални слаби са. Вие в момента може би го ощетявате човека, може би по-малко сладолет му дават. Еми, то така, нали знаеш, фирмата се е такъв, закона се е такъв. Да знаете, че няма закони. Не са пътисвамаш, го са пътисвамаш. Благодаря. На българския пазар всичките имат касови апарати, на българския пазар, да. Говорите само глупости, други нищо не може да занимавате се за друго. Що да са глупости? Няма ли закони в тази република?
касова бележка. Глупости са касова бележка. Ще трябва да ги задавате в държавата. Аз ме виждам на България да има закон. Което е закон? Аз 35 годишен човек съм, не виждам в България да има закон. Аз какво се занимавате? Как припитавате? А, сега с глупости не ми занимавай. Как се издържате, кажете? Как се издържаме? Кво да правим? От там насам варадите, казаните ходим и това. Еми цените са 2 лева, 3,50, 2,20, това са цените и 1,50. Всичките ли имат бандерола? Да. Бандероли? Бандероли имат, някои цигари имат бандероли, някои нямат, някои са без бандероли. Защо така? И така е. Откъде ги взимате тези без бандеролите? Те са от износа, от друга държава. Кой ви ги докарва? Ми хора са. Имате си канали? Еми повече няма да говорим. Аз 10 години продавах Централна гара, имам 100 актове от там, 100. 10 години. С това си изгледах децата, с 2-3 парцала. Оттам ни изгониха. Сега вече не дават да продаваме там. И тук ли да не продаваме? Ко да правим? Къде да идем? Актовите за какво ти бяха наложени? Ти продавам! Това е нарушение! Да крадеш е нарушение! Да убиваш е нарушение! Кое е правилно? Кое е да не дават работа? Да вземем по 500, по 1000 лева заплата, да си изгледаме децата реално и ние. Като няма работа, ще крадеш, ще убиваш. Така е душа. Колко деца имате? 3 деца имам! 3 внучета имам! Ние кой ще печелим от тази работа, вие дето ги снимате? Тия актове, платили си ги, какво стана? Не, не работят, да ме затворят, няма. Нашите проверки в този квартал винаги са придружени, не може да ги правиме самостоятелно, винаги са придружени с екипи проверка от икономическа полиция. Просто разбирате за какво става въпрос в този квартал. Не мога да рискувам нашите екипи самостоятелно да влизат в него, тъй като могат да предупредят определени инциденти, които след това рефлектират върху семействата на колегите, чието служители работят в нашата агенция. Проблемите, които се създават в този квартал, идват от неиздаването на касовите бележки и цигари с неизяснен произход, който ние много добре го знаеме. Правиме такива проверки. Правомощията ни стига до това да ги констатираме, да издадеме актове за нарушение и наказателни постановления, които много трудно са събираеми и след 6 месеца предаваме ги на агенция за държавни вземания, след което не мога да ви кажа след това какви действия следват от това. Но знаем всички, че тези актове и наказателни постановления много трудно се събират от администрацията. Основно това са в най-общо проблемите с квартала. Крайна сметка, вие си плащате данъците, правят ви проверки, да, а там толкова години... Много проверки ни правят. Ние постоянно и данъчни ревизии ни правят, и от ДВСК, и нямаме седмица да нямаме проверки. Как си обяснявате, че за едни има закони, пък за други тези закони не се изискват? Значи, поне нали, тук нашето мнение е, че правата на човека те си ги търсят, а законите да не ги спазват. Това е безспорен факт. Но има много институции, които ги защитават. Тук в Сливен имате ли проблеми с плащането на тока предвид на малцинствата, по-специално на ромите? Ами, доколкото знам, в квартал Надежда, който е ромският квартал, има такъв проблем. Не могат да стъпят инкасаторите, не могат да се събират таксите и така се остават сметките. Вие си плащате тока редовно? Ами редовно, ма те не плащат и крадат и късат жъците, за да ги продават. А ние седим без ток. Тока всичко си плаща. Циганите плащат ли го в квартал Надежда? Квартал Надежда – ужас. И какво, това не е ли дискриминация, расизъм? Кой е всъщност дискриминирания? Ами аз съм. Другите. Между другото съм и безработна, пък за циганите се плаща всичко. И социални осигуровки, и работа им намират. И кой е дискриминиран тогава? Еми, българите кой?
малко ли имат толкова много привилегии, уж са малцинство. Не мога да разбера в какво са дискриминирани, защо толкова много се оплакват. Два пъти съм била ограбвана от тия селските цигани, които идват тук по пазарищата, понеже дълги години бях на пазаря. Полицията какво направи? Как ви компенсира? Абсолютно нищо. Всичко зависи от управниците. Ами вижте какво. Много се говори за тези роми, сега ги наричат роми. По принцип те са цигани. Циганина си остава циганин. Трябва всички да се обединим и да застанем, но хората са страхливи. Никой не смее да се обади. Пък и живота такъв стана, че всеки гледа себе си вече. Много тъжно, госпожо. Така е. На колко сте години, извинявайте за нетактичния женски въпрос? На 55 съм безработна. Каква е алтернативата тези, това малцинство да се интегрира, да се култивира? Аз не виждам никаква интеграция въобще. Борят се наистина тие, които са, има завършили, нали, и висше образование има. Те се борят, нали, да направят нещо, обаче мисля, че няма да може да стане. Процентно са много малко. Да, много малко са и не виждам абсолютно никаква въобще да се оправят или да се помогне на тях. Проблемите те не са само в нашия град, те са навсякъде, те мултиплицират. Защо? Ще ви кажа защо. Значи първо, което е дългогодишното управление на разни политици, псевдополитици, доведоха до създаването, според мен, на един етнопролетариат. Значи пролетарий какво означава? Пролетарий е формулирано понятие от цар Серви и Тули 500 години преди новата ера в Рим и означава хора, дете-производители, такива, които нито работят и се издържат от обществени подаяния. Сега в момента работят една част от квартала, но 80% от населението на града от квартал Кайречен са безработни. А защо не са се възползвали от възможността да вземат земи да ги обработват? Тъй като мисля, че аз работя като общински съветник в общината, нито един от нас няма имот. И най-голямата ни болка, която искаме, да се оземлим. Защото ние сме работили, хора сме работили 30 години в текисето. А кмета каза, че имало такава възможност да се даде в земя да се обработва. Обаче никой от ромското население не се е възползвал от тази възможност. Защо? Не, просто повечето хора, които мислят от квартала, да имат собствена земя. Което е би накарало хората повече да наблягат, да се работят земята. Тоест те не искат да работят на чужда земя? Да, защото ще го използват 1-2-3 години, след 1-2 години собственика ще дойде, ще се върне земята. Добре ли през тези години нищо да не се работи, да има тази мизерия, която съществува? Не. Мисля, че общината би трябвало повече да набляга на програма, която да заработя повече, за да може хората, които от квартала, за да може да започнат на работа. И в системата на подаянията в днешни времена се създаде този етнопролетариат и той е свикнал да не работи, загубил е трайно трудовите си навици и се издържа от политически подаяния. Тези подаяния, знаем, се правят точно преди избори. Обещават се, че ще правят нещичко, правят банкети. Кога обещава? Кога обещава? Ами преди 20 дни тук са правили пап банкети, кебапчета дали на малцинството, по една филийка, по две кебапчета на децата, награди. Нали, сякаш заблудо правят на хората да може да гласуват за тях. Ромите или циганите в едно общество са огледални на функционирането на самото общество. Значи, за да бъдат разбрани циганите в Испания, в Унгария или в Англия или в България, не е толкова важно да знаеш въобще за циганите някакви важни неща, колкото да разбереш как работи това общество. Те са в много голяма степен функция на основното общество. Много добре го казва един изследовател, според който те са като повей, като вивно растение около носещото стъбло на обществото, с което не казвам, че са паразити задължително, но те се нагаждат и се съобразяват, това типично всички номадски култури, към основните възможности, които това общество им предоставя. И съответно,
като видиш в Барселона как изглеждат жизнерадостни циганите, на пети ходят, занимават се с музика и с кули, нещо, изчукват автомобили, въобще не изглеждат като гето. В Унгария по друг начин седат, примерно най-расистко в момента, като че ли се оказва словашкото общество, или поне доскоро беше така по някакви исторически причини. В Англия, да кажем, като че ли е намерен, там ги нарича travelers, нали, те са странстват, обикалят, там се търси компромис между тяхния традиционен начин на живот и между императивите на модернизацията и на живота в съвременно общество, като много гъвкаво социалните служби се адаптират към тези групи. Например, ако тръгне един, как да го кажа, една група, те не са катуни, защото не са с каруция, са с едни шарени бушчета ходят, каравани, от един град към друг, там местният социален работник дига телефон и казва, идват 40 човека, от тях има толкова деца в този клас, толкова в този, има двама възрастни човека, които един е с един инфаркт, нали, погрижете се за тях. И понеже там институциите, социалните са направени за хората, не са хората нагаждат към институциите, както в България, те веднага им отварят пространство. По начина, по който има къмпи, където могат да си сложат караваните, по същия начин те успяват, макар и за един срок, да включат децата в училище. Очевидно, толерантността е много по-голяма. В България, аз мога да си го въобразя въобще такова нещо, да дойде детето и да един срок да бъде в едно училище, следващия в друго, и да успее нещо да научи. Нали? Здравните служби се грижат за здравеопазването и така нататък. И това позволява ромите там, които, разбира се, не са такъв голям процент, да си скитат щастливо общо взето и никой да не пречат особено. Разбира се, има предразсъдъци, разбира се, хората не са щастливи, когато им се заселят в парка, казват, че им изяли тиквите един път на едно място, друг път, че оставили букук след себе си. Но никой не ги преживява като напаст и като някаква страшна заплаха. Това, което стана в Италия, аз бях в Рим по това време, нали? Romanian Roma in Rome, както се беше, пише във вестниците, беше отговор, общо взето панически, на едно много уредено общество, на най-провалената и въобще взето най-криминализираната част от ромите. Това са една подгрупа, която действително практикува, към нея принадлежат повечето ромски барони, всички тези хора с мерцедесите, нали, които претендират за лидерство много често, в които, за съжаление, са развили, веднага казвам, че това не важи за всички цигани, но за съжаление им излиза лошо име, култура на двоен стандарт. Нали? Това е група, в която да го откраднеш от своят съсед, това е достойно засекирано, ако си добър крадец и крадеш гаджо, нали? не ромите, това е окей, мисля, това е бизнес. И за съжаление това нещо е факт, те се възпроизвеждат. Аз съм ги виждал в метрото в Лондон, иде една циганка при мен и на много хубав български каза дай. Няколко дни след това изчезнаха, явно полицията ги. Те са наистина, тези хора обикалят, вписват се и намират такива ниши, от които да живеят. С това какво се прави, аз не знам, но знам, че това не е голяма част от ромската общност. Това е активно криминалната част обаче от нея. За качествата и жизнеспособността на един народ се съди не по неговите грешки и падения, а по възможността му да се поправи. Стоян Челингиров. Казват, че журналистите са съвестта на обществото. Вие като журналист, като главен редактор на Радио Експрес, клон Сливен, какво е отношението ви към това начинание за държавен цигански театър или ромски, както сега е модерно да се казва? Няма значение как ще го наречем, да оставим правото на тези хора да се наричат както те искат. Сега ние като медия излъчихме серия от материали по този повод и нашето отношение беше чисто информационно представено и коментарно от това, което върви от обществото. Имаше и серия от подписки от различни организации тук в града. И отношението е негативно. Много от колегите също се заинтригуваха от този въпрос. Дори ако представлява за интерес за вас, ще спомена имена на медии. Места такава на телевизия КТВ, Телекабел, кореспондента на вестник Стандарт също така доста се интригуваше от тази тема и постоянно задаваше на всички културни институции въпроса за това необходим ли е такъв театър. Създаде се почти обществен дебат в Сливен и културните институции правеше впечатление, че тези, които търсихме за коментар, които бяха на държавна издръжка, отговаряха уклончиво в защита на такъв тип театър, но бягаха от дебата дали той да бъде държавен. Разбираемо е, тези хора получават средства си от държавния бюджет.
от джоба на данъкоплатеца, но съответно имат ръководители, които са в Министерство на културата и от тях зависят, така че едва ли друго можехме да очакваме от тях като изявление. Сега, този дебат протече по много интересен начин в града. Негативността се обърна не точно върху циганите или ромите, или както искат те да се наричат, а върху това дали точно да бъде държавен такъв културен институт. Аз, колкото знам, има два държавни културни института, които са създадени с министерско постановление и функционират. Като част от мотивацията на Културното министерство да създаде такива културни институти на държавна издръжка е запазване на турско самосъзнание, което поне според мен, като човек представител на медия, сега наблюдавам процеси, които имат негативно влияние върху обществото, настройват на етнически признак цели социални групи. За останалите културни институции, където действително се поддържа българската национална култура, няма никакви средства, отпускат се мизерни субсидии, поставени са на самоиздръжка. Не би следвало да има такава държавна политика спрямо един етнос и да се създава напрежение, още повече съществува закон за дискриминацията, според който ако аз като културен деец с висше образование застана на равна нога с някой, който е със средно образование от циганския етнос, би следвало мен да ме вземе циганския театър, но аз не познавам циганската култура, как ще играя постановки. Пък и каква ли е тая култура, която толкова не сме видяли с десетилетия, циганска, да може да стигнем до сценарий, да стигнем до нещо разумно, за да не бъде провал това, което те възнамеряват да направят. Защото според мен ще се изчерпат в една-две постановки, както е станало в София, имало е театър Рома, който буквално след 4 постановки вече не съществува. Кой има интерес от това нещо да стане институция? Тоест, никой, толкова хора направихме интервюта, никой няма против художествени самодейности, тяхните песни, танци и така нататък. Но каква е целта това да бъде институция? Защото вече държавен театър, това е институция. Има едно движение, казва се движение за пари и субсидии. Значи движение за пари и субсидии действа точно предизборно, действа с неправителствени организации, ще пристигнат паричките, ще се преразпределят през определени хора и това ще затихне. Просто въпросът е да се поизпере някой друг лев. Това е държавна пара. Вие сте общински съветник. Като общински съветник на град Сливен, как гледате на едно такова начинание в Сливен да се учреди държавен ромски театър? Аз ще се кажа мнението като обикновен човек, не и като общински съветник. Считам, че развитието на културата на отделните малцинства трябва да бъде подкрепена, трябва да бъде стимулирана, но по никакъв начин това да се институционализира като държавни органи, като държавни институции, така че създаването на етнически модел по този начин да се подкрепя и субсидира от държавата би дало основание на всички останали етноси да почват да искат да имат държавни театри, могат да искат после да имат ансамбли и така нататък. Мисля, че България е унитарна държава и би следвало, а когато се развиват в тази посока, бих дал за пример каракачаните, всеки да се развива културно-просветната дейност с подпомагане от своите чинове или търсене други възможности, но не и да се превръща в държавна институция. В града ни такава традиция за създаване на етнически културни институти никога не е съществувала и за да не се получат излишни противоборства точно в тази посока, би следвало да не се институционализират. Така бих посъветвал всеки, който тръгне да създава подобна общност културна, по-скоро трябва да се търси действително подпомагане по различни форми, но не по този начин държавни чиновници на заплати, което според мен няма да се приеме добре и сред самите роми. Още повече, че в читалище Зора голяма част от нашите ученици, тези, които доста бих казал, че имат голямо бъдеще и в музиката и в изкуството, част от тях са от ромски происход и по никакъв начин те не подсказват, че имат нужда точно такъв оркестър или от такъв ансамбъл, или от театър.
И в нашата филхармония, Сливенската симфоничния оркестър, също има представители роми, хора, които се интегрират много добре и не чувстват необходимост да се обособяват в самостоятелен театър. Плюс това е оркестър Карандила, който е световно известна формация. Мисля, че не му е необходимо да бъде институционализиран като държавен. Ако има желание и общината, и държавата, тя може да намери форма, под която да ги подпомогне тяхната гостуваща дейност в чужбина или пък в други градове, но не и образуването на подобен орган, което ми се струва, че би вече противопоставило всички останали и да почнат, дори да не съществуват като етнос, да почнат точно поради тази причина да се обособяват и да търсят някаква идентификация. Ще започна с девиза на Националния тракийски съюз. Това е не забравяйте, но не отмъщавайте. Така че ние сме отворени към всички етноси в страната ни и живеем в мир и разбирателство и с циганите в Сливен, които не са малко, действително като брой, но мисля, че не са и най-многобройните като съотношение населението с други големи градове в страната, София, Пловдив, Стара Загора. Така че тази информация, която получихме по неофициален път, като обществено-патриотични организации, тъй като никой не е търсил да вземем становище, ние реагирахме спонтанно, единно с други сходни организации, имам предвид ВМРО и Български национален съюз и Движение Гвардия. Тогава организирахме подписка против това начинание и излязахме с обща декларация. И то не защото сме против циганите изобщо като етнос, като население и не за това, че не трябва да имат собствена културни традиции, нали, както и всички останали, против това, че държавата не би следвало да застане зад тази културна институция, поради простата причина, че държавата в последните години абдикира от основни свои задължения към други вече съществуващи институции. Това щях да попитам, предвид на това, че вие се занимавате с културата и традициите на българщината. Държавата как ви помогна? Значи, нашата дейност е близка до читалищна, без да сме регистрирани като читалище. Макар, че няма пречка, но пречен е, че нямаме база и кадрови потенциал. И то в смисъл ние сме на обществена начала. Никой от нас не получава заплата и не работим за това да получаваме заплати. Така че, фактически, поне от контакти, които имаме с останалите читалища, останалите организации, ние не можем да развиваме някаква по-съществена дейност поради липса на средства. Ние нямаме собствена база, нямаме собствени източници на средства. Разчитаме единствено на спомоществователи. Даже в Сливен нашето дружество строим църква, храм, паметник на загиналите за единението на България. И ако ви кажа, че от години вече основно сградата е направена, но довършителните работи вече няма източници на средства. Свършиха спонсорите, свършиха държавните предприятия, които помагаха и сме до тук. Изобщо за мен това разслоение е пагубно в държавата ни, в какъвто и аспект и план да го погледнете. На българи, цигани, турци, нали, всички сме равни пред Конституцията, пред законите сме равни. И всеки да се устоя и културните ценности, и това да си ги развива. Ние как търсим средства и си правим изследвания, и книги издаваме, и това. По същия начин и те могат да го правят. Всеки път, когато имаме описание на етническата ситуация, като лошите българи, които тормозят циганите, им нарушават правата, или обратното, лошите цигани, които крадат и тормозят българите, това е половината от реалността. Провалът на интеграцията или на сполучливото съжителство, специално между българите и циганите, или ако речем да ги наричаме ромите, е провал на отношенията. И аз лично смятам, и така социалната наука все повече доказателства дава за това, че малцинствеността е феномен на отношения, не е феномен на раса и на кръв. И помислете и ще видите, значи всички изследвания показват, че в България да си цигани не се повече социална категория, а не етническа. Аз лично съм правил такива проучвания, в които става ясно, че условието да бъдеш прият от българите, ако си от ромски происход, е да започнеш да се държиш като българин, нещо като частична асимилация. И когато говориш с българите за такива хора, които имат работа, които са образовани, които не живеят в гето, те казват, да бе, циганин, ама като българин. Циганин, ама не прилича на циганин.
И обратното, самите роми преживяват такива хора като чужди, като хората, които са напуснали гетото и които са сменили начина на живот. Какво означава това от гледна точка на вътрешния конфликт на такъв човек е друга тема. Знам от опит, че е много болезнено, защото имахме такива студенти, изключително интелигентни, симпатични момчета от ромски происход, които трябваше в един момент дойдоха при мен и казах, те не, спира да им личи, особено ако не са мургави. И ме попитах дали да кажем на нашите студенти, че сме цигани, защото се страхуваме, че ни отхвърлят. Моят съвет беше да им кажат, след като има достатъчно доказателства, че връзката им е добра, че има доверие и че така да се каже, вече са се утвърдили с индивидуалния си авторитет. В момента ситуацията, грубо казано, е следната. Толерантността на българската общност по отношение, ако това е темата на разговора, по отношение на ромите, е нараснала, но има няколко твърди изисквания и те са циганите да направят доста сериозна промяна в начина по който се държат и в начина по който се свързват с околния свят. Българите много остро протестират срещу двойния стандарт, който много често се прилага от институциите. Те преживяват като несправедливост така наречената позитивна дискриминация, която дава предимства на ромите. Има, между другото, корелация, показват изследванията, между районите, в които има много висока група безработни роми, които, разбира се, живеят от бюджетна издръжка чрез различни помощи и подкрепата за атака поне в един период, което означава много ясно, че голяма част от неромите смятат, че този тип съществуване е експлоататорско и несправедливо и, така да се каже, преразпределението на ограничения ресурс посока на ромите не е приемливо. Нашата толерантност към ромите е около 30% за сега. Толкова може да понесем. Повече се разтревожваме страшно и поудяваме като общност. Може би тази липса на толерантност или 30% предвид на българите си има своите така по-големи и дълбоки причини. Предвид световен. Това е лош процент. Аз не мисля, че европейците са много по-толерантни от нас. Напротив, аз мисля, че много отношение политиката на Запада е доста лицемерна в това отношение, защото исторически всъщност циганите са дошли в тези територии на изключително толерантната Османска империя. Също както евреите, между другото, от Испания. Между Османската империя може да бъде критикувана в много отношения, но там тя е в своята същност либерална мултикултурна империя, в която всяка общност прави каквото си иска, докато си плаща данъците. Това е положението. Нали, не трябва да дразнат прекалено господарите. Фактически тя се оказва много добро място за всякакви прогонени общности. В някакъв смисъл циганите са тук, защото българите и турците са ги приели. Нали? Както и в Румъния. В тези райони. И настояването на нито една европейска страна, с много малки изключения, може би Англия прави изключение, не успяла да демонстрира достатъчно успешна политика на интеграция от позицията, на която да може да ни критикува аргументирано. Затова аз смятам, че тази абстрактна критика, нали, биете негрите, нали, тя е в някакъв смисъл основателна. И затова смятам, че чисто политиката на която изцяло изхожда от позицията на човешките права, понеже има много гласовити правозащитни организации, не е лошо да ги има, но тя показва част от реалността. Обикновено нещата са много по-сложни, много по-дълбоки и когато съществува провал и конфликт в определени общности, той винаги има две страни. Истината е, че когато ти много дълго време държиш в такава, предоставиш на една определена група, каквато в случая ромската такава ниша, обитателите на гетото, те се научават да изличат вторични ползи от това. Значи ние българите не го правиме, нали? Да си мързелив, да си безотговорен, да имаш двоен стандарт, да не се съобразяваш с правилата, да чакаш някой друг да ти плати електричеството и така нататък. Този тип целенасочено развръщаване, което, разбира се, има много политически ползи от него, нали, защото тип на практика поддържаш една голяма маса, която е тежко зависима и това, което се случи на тези избори, нали, в които се напреварваха да им купуват гласовете, показва, нали, точно това са плодовете на тази безотговорна политика. Беше стартирана програмата за развитие на ООН по модел на други общества с такъв тип проблеми, която сега е възприята от Министерството на труда и социалната политика. Това са джобс центровете. Има два такива в Пазарджик и в Бургас и сега в Пещера и в Елхово, мисля, че ще се открият. Идеята е да се помогне да се създадат връзки между тези хора в гетото и пазара на труда и също няма да се насърчи дребно предприемачество. Оказва се, че двете стратегии работят. Аз случи да си видях как една жена, която беше много бедна,
общо взето зле образована, но много така активна, предприемчива, направи баничарница, не първо две-три момичета, там роднини, братовчетки, в момента нали, създава заето за себе си и своето семейство. Са баничките, които началото бяха, за да се продават, трябва да бяха по 40 стотинки. Сещате се сами, че бяха главно тесто и олио. В момента се появи извара в тях, някакъв момент ще се появи и сирене. Нали? Така че тя е много горда с това, което прави и поддържа изрядна чистота, нали, което показва, че мита, че цигарите са задължително мръсни, очевидно не е верен и така нататък. И около нея започва да възниква някакво здраво ядка. Много други такива неща започват да се случват. Големият проблем обаче е, че как тези хора да бъдат по сполучлив начин интегрирани в светлата икономика, защото иначе естествено остават в сенчестът или директно в криминалната. Даже в една от фокусните групи, едно момче директно ми каза, ами аз мисля като нещо, с което се гордее, като нещо, което смята за постижение, аз искам сутеньор да стана. Нали? Това се смята за успех в живота. Тук проблемът е, че има дълбоко подозрителност от страна на българските работодатели към ромите. Тя има своите основания и това е експериментално доказано. Нали? Един елементарен експеримент е, обаждат се деца от млади хора от ромски произход, добре образовани, на интервю за работа и общо взето процента на одобрение при телефонно интервю горе-долу съвпада с този на контролната група от българи. Когато обаче отидете и ги видят лице в лице, защото те се разберат, че си цигани, трябва да те видят. Рязко пада одобрението. Тоест, никой не ги изхвърли, никой не им казва маршото към мръсен циганин, но просто не ги взимат на работа. Разбирате ли? Учтиво намират начин да не ги... Така че пазара на труда, който разбира се, властта се държи от българи главно, които са предприемачите и менеджерите, все още е много подозрителен и в разговорите, които аз имах с хора главно в Бургас за строителния бизнес, казаха, наистина нуждаем се остро от работна ръка, нали, там много се строи. Готови сме да вземем тези хора, обаче имаме нужда от базисна гаранция, че те ще са работоспособни. Нали? Трябва да са някаква елементарна грамотност. Не можем да разчитаме на тях. Предпочитаме турци да вземем или помаци, които знаем, че работят добре. И общо взето няколко човека ми казаха, склонни сме да вземем такива хора, само че трябва да са от някои от църквите. Това се оказва изключително интересно и между другото много голям ресурс за трансформация. Изследванията, те не са системни, има много работа да се свърши в тази посока от гледна точка на това да разберем какво се случва в тези общности, но се оказва, че един много добър път към промяна е преминаването през такива протестантски харизматични църкви, в които пасторите общо взето, използвайки между другото чисто мисионерски подходи, развити в Африка и в Азия, много често манипулативни и сугестивни, нали? Там слепите проглеждат куците, нали? Чудеса се случват, прохождат и така нататък, всъщност успява да направи това, което нито една програма за социална не успява да направи. То сменя дефиницията на тези много пропаднали, много бедни, много съсипани хора, като им казва тебе Исус те обича, има някой, който се грижи за тебе, ти си човек, следователно това проистичат някакви задължения. И тези хора, Бога ми, аз съм ги виждал, те започват да спират да се занимават с... Да чакат на помощ и да се занимават с дребна търговия или с такива полукриминални дейности, спират да си бият жените и да пият, почват да ходят на църква, почват да се обличат чисто, започват да искат да си търсят работа, започват да се грижат за децата си и така нататък. Просто се трансформира културата, ходят си ни светнали, грейнали лица и това го разбира бизнес. Те знаят, че тези хора са почтени, може да се разчита на тях. Така да се каже, сменя се културата. Това нещо се е случило вече, не за първи път. Такъв тип изследване в Латинска Америка, където по много подобен начин протестантските църкви, идващи главно от Северна Америка, от САЩ и Канада, започва да работят с най-бедните и най-отхвърлените на дъното на социалната иерархия. Това са индианците, нали, които там социалната структура е такава, че навърха са потомците на конфистадорите, белите испанци, португалци. Колкото повече смесена кръв, толкова по-низко си в иерархията и на дъното са местните индианци. Католическата църква традиционно поддържа неравенствата. Тя така функционира, както за съжаление и православната България. Тя се занимава с това, тя е много консервативна. Докато тези, протестантската нагласа, която развива предприемчивост, настоява на лична отговорност пред Бог и пред общността, има изумителни успехи. Те успяха на книга се нарича Tongues of Fire, книга Езици от огън, описана с този казус. 70-80 години тази практика, тези усилия доведоха до появата на цяла нова прослойка сред тези много отхвърлени бедни хора, които започват да променят начина си на живот. Те приемат, че не са забравени и изоставени от Бог,
започват да полагат системни усилия, започват да се образоват и вече има сред тях, така да се каже, хора с банкови сметки и коли, нали? Което е изумително, никой не очаква такова нещо от индианците, които са, всички са ги отписали. Така че аз мисля, че това е друг много голям ресурс и че се налага. Много съжалявам, че нашата православна църква пропуска тази възможност. Но тя пропуска и много други възможности. Изглежда, както върват нещата, ще имаме една доста активна протестантска ромска общност, която е далеч по-добре, отколкото да имаме гетоизирани роми. Надявам се да се събуди православната църква в някакъв момент и да приеме, че това е част от нейната мисия и задача. Болка. Отчаяние. Надежда. Любов. Представя се, нали, да свиря сам. Само да свиря и много интелигентни хора около мене. Да свиря, да се занимавам с музика и нещо лошо да не ми е минало през ума. Да изнеса концерт не тук в България, а в някоя друга държава, където ще има друга обстановка, нали, по пари много, нали. Тук нашия народ е беден. Тук и да направиш концерт няма смисъл. Хората са обедняли, народът е беден. Живото е много тежък на последно време. За младите хора няма работа. Безработица, безпаричие, глад, мор. Минават хората, нали. И, например, един се спира до мен. Богат. Злата по него, колкото искаш. И ме кара и свири ми бели ружи. И аз му свира бели ружи не един път, три пъти. И изкарва и ми дава 20 стинки. Това за мен е абсолютна подигравка. Беди плачат за работа, за да има по-разбирателство, да се разбираме, да има работа за всички. Е това за бедните хора. И мисля, че богатите плачат заради парите, които ги вземат или нещо ги ограбят. Те плачат само заради парите. И на 25 ми се вижда живота, нали, дай Боже да съм някъде вънкъде, да се ожена, да имам, нали, две прекрасни деца, които да са учени, да са възпитани, нали, да са като баща си музикантни, интелигентни хора, а не да са някакви като днешните тук наркомани и такива. И побойници, и алкохолици. А 55 мисля, нали, че съм вече в по-друг акъл, нали, вече мъж, нали, малко ще ми по-старели възрастни така. Ще си гледам семейството, друго нищо. Дядо ми казваше едно време, Марианчо, тук са с мене. И запомни се, с какъвто събираш, такъв ставаш. Няма значение какъв е бил човек, нали, наркоман ли е бил. И знам, ще събереш се с някакъв лош човек, който ще направи, нали, по-долен. Ставаш като него, абсолютно простак. Ами за живота, така, ми научи, нали, да не хулиганствам, да не пия, нали, да не правя лудори, да съм тука, да изкарам някой лед, да храна семейството си. Душата на цимбала и струните и столчетата. Значи без тези столчета съм за никъде. Струните му са от пияно и ключовите му са от пияно. А най-вече душата му е струните. Когато ми е болно и мъчно, за дядо ми по някакъв път свърля тъжни песни. Когато ми е весело, малко по-весели песни. Мечтая да съм най-известният музикант, нали? И много да свира, много хубаво да свира и, нали, да замина някъде извън България, не? И да си оправя живота и семейството. Това ми е мечтата. Представям си го да изледа с него на сцената, покрай мен и много хора, много хора, и да пеем о соли мила. Е това.